Голяма си баба, бе, как точиш? Голяма съм баба, аз съм зорна бабата вече много. Сега, Олю. Ти го донесе ли? Олето. А на това, що не капна, не? Единия не се маже. Само трите. Значи има тактика. Има тактика, да. Трите се мажат, единия не се маже за най-отгоре. Ма те на 4 пласта ли ги правиш? На 4, после става, като го заметна, става още на 2. Стават на 6 пласта. Колко на пласта, толкова с по-убаво. А ти сега ще ги заточваш заедно сега, така ли? Да, да. Добре, аз никога не съм гледал как ги правиш, толкова много съм изял от тях. И кой те е учил да ги правиш? Деда знам аз. Съм. Майка ми, деда. Не знам кой ме е учил баба. Аз от малка много точах във баба. Правях смекици, правях и теска маските ръкавачи. Аз един път си се канам, а трябва да направя. И сега вече голяма ли се точи. Баба, много будна, че стане това ужас. Сточилката забравя. Ти такава енергия влагаш в това точене, как да не ти стане топло? Ето май прозорце да го отворя пак. Топло ли според тебе? Топло е. Вече за обед. Ама нямам мляко. Ще купим, спокойно. Ако искате по един температура, може. Има си челъм. Има си, да. Още един път и да се залепи. Огромно нещо, бе. Огромно. Ама когато точех за тиквеник, за по-рано наука ми в галач баница, още голям и тънък мога да го направя. Сега вече яйцето ще сложа. Ой, ще иде така. Бутна се притискам. А сега, що слагаш яйце, друг път казваш, че не слагаш? Как да слагам? Слагаш всеки път. Ама може и без яйце, ама с яйце е по-хубаво. Ми ще остане нищо. Я ме го подай, баба. Същинията, че не мога да се пресия. Тя се отруши, бе? Да, бе, хубаво изверата. Тя ми е дала вашата почта. Съседка. Тя ма редка ми викаше да й занесяла някои яйце. Ще вземем спокойно. Река, вземайте ги за малкия, ще оставите 6, каже Юндела, другите ги вземайте. Майката не щяла. Тя каза, че не ще да има за вас.
Само половината ли правиш? Да, половината и сега го захлупва. Как лесно се троши. Ага. Не знам колко да слагам. Ей, като сирене колко слагаш? Горе-долу тъй. Мисля, че още малко е. Ай, Може да се... може да се стопите. Да, те да я знам и аз. Няма представа. Като не съм в час. Тя не е солена, няма какво да стане. Дай го другото да го изямайте. Айде, баба, вземи го. Така. Готово. Сега. Сега ще видиш как става работата. Ето и става. И се прилепва тук. Ей така. Ама ти ми хвърля чиниката, ще те бия. Коя чиника? Иначе видя на чиника малка, с нея се режах, че много хубаво режах. Не съм фърлял, бе. Ти хвърли я, няма я никъде. Когато хвърли, ти викаш и на типсия съм ти хвърлил вехта, то не е типсия, тавичката. Може да съм ме фърлил, да. Ще си вземеш друга, да? С капака на тенджерата, не става? То тъй ще стане, ба. Ето, почва да ги реша. Аз припочини малко сега. Че и това режи. Оста, Господи, го решеш. Гледай, ти купа има едни такива с дръжка и ролчица, въртиш и режеш. Не може, имам го. Не става ли? Разделя се с него. Ясно. Не може да го притисне. Разбрах. Значи трябва да си резачкът. Така. Той за резачка си я купил. Да. Не, долеза. Цета ще трябва да ти ги нося едно по едно или как да ги наредим на една дъска ли вече? Чакай да миналата страци ности. На това. На дъската. Чакай. Ти снимаш, аз не те видя.